Ами, аз всички колеги от български китай са ползват за университет. Китайски ти китайски мучиш? Да, и двете са на китайски. О, я моля ви, здравейте, как сте на китайски? Нихао, Нихао Ма. Нихао Ма, може ли си? Добре, каква беше? На номер 5, 1-1-1. 1-1-1, благодаря, сега да стане с нас. Да, благодаря. 1-1-1.